Аз Да. на 14. А какво работиш? Работим керамикан. По-точно професия имаш ли? Има, когато си спират колите и питат колко пари, и аз говорим по 10-15. Тарифният план е 10-15 лева. Ама за пълна програма колко взимаш? По 20? 20. А нещо бонуси няма ли да има? Няма. Освен това друго да работиш? Работим и питат какво правим и казвам тройка. Няма никакво проблем. Стройка мога да работиш. А обект, строителен обект мога да работиш. Всичко може. Всичко. Тук да носиш Няма никакво проблем. шпакловки, боядисване, Основен всичко. ремонт може да направиш. Основен ремонт. По-малко. От А до Б. Имаш ли клиенти? Има горе-долу по 20. Тук имаме двама души, колко че им вземеш? Не, с цигани аз отивам, аз не съм циган, аз съм българче. Па и ние не сме циганчета, ние сме българчета. Така си мислите вие да говорите колко пари взимам, а аз разбирам кой ми дава по 20 лева. Ти ги разбираш от пръв поглед, така? Да. А примерно, ако искаш жена да ходи с тебе, какво прави? Жената нищо не работи, под колко момчета да работи. Винаги вие сте по-силни от жените, така? Добре го стъпка, няма ли да има за нас? Ние сме репортери. Значи, да мажете, да направите спаковки, да правите покрови, да правите къщи. Защото до реката хората живеят и не знаят какво става. А някакъв любител певец имате? Има Мартинка. Мартинка? А мога да ни спеше на песен от мен? Я не може да пеем. Колко можеш? Ана Славка Калчева. Не, само Една народна мога да ни направиш. такива едински. Индийски. Ама говори по-силно, не мога да те Я може да направим само едински, защото на български малко ги знам. Индийска песен мога да ни направиш. Да, не само тиката. Аз съм от тук. Индийка си. Я ми напри една песен индийска. Ама не се срамувай. Или как да гледа май почек на Зорна, свириш отколкото да пееш. Срам ли те? Не ми е странно от и хората ме гледат така, родителите да ме минават, че как папа, че го фърват това огните. Не, спокойно. Обещам ти, че там, че си на интернет. Пълво да играем на Криените. криенето, където никой не може да ме гледат, защото аз си знам как. А порни сериали мога да правиш? Може. Друго освен това? Когато си сетим, се качвам горе къде магистрата, видим момичета, седим в доник и скачувам. 3 души по 20 лева, тия са 60. А разбираш от парите? Тега те и същи. А мога да броиш до 60? Джета сте минали са хири. Това може. Я брой да видим. 5, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Ама ти броиш на по 5, а от 1 до 60? 1 до 60, 70. 1 до 60, 70. Ако ти дават все по 1 лев, как че ги броиш? Много лесно са. Стотинки са много малко, но нижните са много. Не, с стотинките са количеството повече. Не са само с лево. Да. Я напри една песен. С пълната продукция. Една песен напри. Tanya tanya tayari, tanya tanya tayari, tanya tanya tayari, jeni to natai jatahi. Tanya tanya tayari, tanya tanya tayari, tanya tanya